Здравейте, хора! Аз съм новата влогърка Иви Тойлева и се надявам да следите моите влогове. Да, това май беше добре. Да, освен това искам да не ме хейтвате, защото мразя хейтерите. Ще има някои клипчета за хейтерите, които няма да са особено добри, така че ако вие сте хейтер, вън от това клипче. Да, ако не сте хейтер, гледайте го, моля. Исках да кажа само това и че ще снимам утре, може би, но може би не е сигурно, с Батовчетка ми, която ми е най-добрата приятелка. Да, няма много приятели. Да. Не, шегувам се, просто ми е най-добра приятелка от семейството. Да, имаме много приятели, много деца от нашето семейство. Тя ми е любимата. Добре. Не знам какво друго да кажа. Така че... Хайде,